Шапки! Тук! Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Амин. Бог Господь, яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь, яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь, яви се нам, благословен гради во имя Господне. Богородице прилежно, ныне пред Отцем, грешни и смирени, и припаде покаяние, зовущи из глубини души. Владичице, помози на ни милосердовавши, почти си погибаем от множество прегрешений. Не отврати Твоя рабични, Тя бо и едину надежду имаме. Господу помолимся, Господи помилуй, яко святи си Боже наш, и Тебе славу всилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Амин. С премадрост, благовейно да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички и Духови Твоему от Йоанна. Светото Евангелие ще се чете. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе, да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порт се намира капалня по-еврейски наречена Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слуша в капалнята и раздвижваше водата, и който провлизаше след раздвижване на водата, оздравяваше от каквато болест и да страдаше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Смир на Господа да се помолим за мира свише и за спасението на нашите души. На Господа да се помолим за високопросвещение наш митрополит Николай, за честното презвитерство и дяконството в Христа. На Господа да се помолим за този град, за всеки град, село и страна и ония, които зверо живеят в него. На Господа да се помолим за добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и за мирни времена. На Господа да се помолим за ония, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плен, и за тяхното спасение. На Господа да се помолим, за да се освети тази вода, чрез силата и действието и слизането на Светия Дух. На Господа да се помолим, за да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествена Троица. На Господа да се помолим, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението на Йордан. На Господа да се помолим, като се спомним с всички светии, пресветата, пречиста, преблагословенна, славна Владичица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един друго и целия си живот на Христа Бога да отдадеме. Спаси, Господи, благочестивият и Христови български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, помилуй православните християни, които стоят и се молят. Спаси, Господи, помилуй всички православни християни, които живеят в този град и в тази енория. Дарува им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служещо на Тебе, бъди във всичко милостив, защото Ти си изворът на изцеленията, Христе Боже наш. Затова на Тебе слава отдаваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си, които Те се молят и прати Светия Твой Дух и освети тая вода, и дай да приемаш се Твои раби, премахване на страданията, прошка на греховете, изцеление от болки, освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърждаване и освещаване на дома им, очистване от всяка сквернота и прогонване на дяволското коварство, защото е благословено и препрославлено пречестното великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Во Йордане крещающу ся Тебе, Господи, троическо явися, поклонение, родителе, во глас свидетелство.
возлюбленого Тя Сина именуя, и Дух видим голубине, известувавши словесе, утверждение, являйся Христе Боже, и мир просвещай, и слава Тебе.